В докладна записка на кмета Йордан Йорданов беше поискано разрешение от местния парламент за тегляне на кредит от 11 милиона лева. 10 за предстоящия воден цикъл, 600 хиляди за видеосистема за наблюдение с над 160 точки и 400 хиляди лева за конструктивно укрепване на детски градини. Заемът за водния цикъл беше приет единодушно. Останалите две предложения обаче предизвикаха дебати от час и половина. Основните атаки бяха срещу липсата на цялостна концепция колко ще струва общинска полиция с видеонаблюдение. Стана ясно, че заемът за камерите е една трета от необходимото. При едно занижаване на местните приходи всяка година с по 2 милиона и половина след 3 години гратисен период, с какво ще плащаме? Имаме само около 4 км и половина пълна реконструкция на уличната мрежа след полагане на канализация, което ще рече, че ние трябва да кажем на гражданите на Добри, че водният цикъл с неговите мерки не е панацея. След него ни предстоят 70 км решение за изкърпване и за асфалтиране на тази улична мрежа. Според архитект Добрева, недобре аргументираният заем от 1 милион би следвало да се използва за асфалт. Заместник-кметът архитект Боян Коларов заяви, че разчетите за детските градини са на експерти. Сега са водени предварителни разговори с технически лица и имаме ориентировъчна представа от това, което ни очаква. Системата за видеонаблюдение пък се очаква да носи и приходи на общината от глоби. Това е система, която може да има много приложения. Заедно с наличието на общинска полиция може да има още повече приложения. Тези аргументи не бяха достатъчни за левицата. Пълна безотговорност е да поемеме ангажимент да изтеглим 11 милиона, само защото в едно бъдещо събитие трябва да случи. Защото в крайна сметка не ние тук 40 човека плащаме дълга. Плащат го нашите съграждани. Идеята за система за видеонаблюдение в Добрич се движи поне от 10 години, заяви изпълняващия длъжността началник на първо РПУ Ивайло Иванов. Той обаче не можа да изтъкне аргументи в нейна полза, защото няма критерии, според които полицията да отчита помощта на камерите при залавяне на престъпници. В крайна сметка местният парламент се обедини около предложението на Божанка Вуцова от ГЕРБ кредитните средства за видеонаблюдение и детски градини да се усвояват след приемане на конкретни проекти от Общински съвет.